Ma... Merci pour l'instant. Гледай, бе, джентълмени половина направо. Само да ня метнеш надолу с главата. Не. Опа. Ай, сега ти на него. Добре, мило. Няма страшно, той си намери колче. Екстра си железен. Ехо, снимай. Давай. Ето и за тебе да ме штракнеш, извинявай, се ти забравя името. Здравко. Здравко, извинявай. Снима ли са? Снима, да, да, снима. Добре. Супер и това с другата ръка. Опа! Тя ще го върна с лицето насам. Ти беше гледал да не се удариш на пункт. Давай, Илиански, давай, набирай се, набирай се! Яхни коня, яхни коня, яхни коня! Яко, мерси. Чакай, то са...